Глава 8. Заседанието. Не се сдържа и ахна. Просторното подземие, където се беше озовал, му бе ужасно познато. Не само го беше виждал, но и беше влизал и друг път в него. Тъкмо тук беше попаднал чрез мислоема на Дъмбълдор. Тъкмо тук бе наблюдавал как осъждат съпрузите Лестранж на доживотен затвор в Азкабан. Стените бяха изидани от тъмен камък, едва-едва осветен от факлите. От двете страни на Хари се мержелееха празни пейки, но по най-горните редове бяха насядали доста смътни сенки. Говореха си тихо, а след като тежката врата се затвори подир Хари, в помещението се спусна злокобна тишина. Наруши я леден мъжки глас. Закъсняваш! Извинявайте, отвърна притеснен Хари. Аз не знаех, че часът е променен. Маги се борят. Няма вина за това, изрече гласът. Днес сутринта ти беше изпратена сова. Заеми си мястото. Хари се вторачи в стола насред помещението. По страничните облегалки той имаше вериги. Беше ги виждал как в миг оживяват и оковават този, който сядаше на стола. Стъпките на момчето прокънтяха у каменния пот, докато крачеше към мястото си. Приседна плахо на крайчеца и веригите издранчаха заканително, но не го оковаха. Причерня му. Ало въпреки това той вдигна поглед към хората, насядали по пейките горе. Бяха към 50-ина. Доколкото Хари можеше да различи в сумрака, всичките облечени в мътно лилави мантии, отляво на гърдите си ни цяла М, извезан със сребриста нишка, бяха вперили в него погледи от високо, някои със строго изражение, други с неприкрито любопитство. Точно в средата на първия ред се беше разположил министърът на магията Корнелиус Фъч. Беше възпълен магиосник, който често се разхождаше с отровно жълто бомбе. Днес обаче се бе разделил с него, както и с снисходителната усмивка, с каквато преди разговаряше с Хари. Отляво на Фъч седеше едра магиосница с квадратна волева брадичка и съвсем къса побеляла коса. Носеше монокъл и изглеждаше отблъскващо. Отдясно на Фъч имаше друга жена. Ала тя се бе дръпнала толкова назад на пейката, че лицето й не се виждаше. Така, заговори Фъч. Обвиняемият се яви най-после. Можем да започваме. Готови ли сте? Обърна се той към останалите. Да, уважаеми господине. Отвърна мазен глас, който Хари познаваше. В самия край на първия ред седеше Пърси, братът на Рон. Хари го погледна с надеждата той да му даде някакъв знак, но остана разочарован. Пърси беше забил поглед зад очилата с рогови рамки в пергамента отпред и бе вдигнал перото. Днес, 12 август, подхвана скантящ глас Фъч, а Пърси тутък си се впусна да записва. Маги съборът ще разгледа нарушенията на наредбата за целесъобразно ограничаване на магиосничеството от невръстни и на международния указ за секретност, извършени от Хари Джеймс Потър с постоянен адрес Привид Драйв, номер 4, в Литъл Уингинг, графство Съри. Разпитът се провежда от Корнелиус Озволд Фъч, министър на магията, Амилия Сюзан Бонс, началник на отдел охрана на магическия ред, Долорес Джейн Умбридж, първи заместник министър на магията, съдебен писар Пърси Игнациус Уизли. Свидетел на обвиняемия Албус Перцивал
Улфрик Брайан Дъмбълдор. Обади се тих глас зад Хари и той се извърна толкова бързо, че чак вратът му изпука. През съдебната зала бавно крачеше Дъмбълдор с дълга, мастилено синя мантия и съвършено спокойно изражение. Дългата му сребриста брада и косата му блещукаха в светлината на факлите. Той се изравни с Хари и погледна Фъч през очилата с рамки като полумесеци, които се крепяха едва-едва върху гърбавия му нос. Членовете на маги събора започнаха да си шушукат. Всички погледи бяха приковани в Дъмбълдор. Някои от присъстващите изглеждаха раздразнени, други по-оплашени, а две възрастни магиосници на задния ред вдигнаха ръце и му махнаха за поздрав. Щом видя Дъмбълдор, Хари усети как го завладява мощно чувство, силна надежда, каквато му вдъхваше песента на Феникса. Прииска му се да срещне очите на Дъмбълдор. Той обаче дори не се извърна към него. Не сваляше поглед от видимо смутения Фъч. О, Дъмбълдор! Измънка объркан министърът. Аха, значи сте получили сте съобщението, че променяме мястото и времето на заседанието? Явно съм го изпуснал, отвърна бодро Дъмбълдор. Но за късмет стана грешка и дойдох в министерството цели 3 часа по-рано, така че всичко е наред. Да, ами, сигурно ни трябва още един стол, аз, Уизли, я... Не се притеснявайте, подвикна весело Дъмбълдор. После извади магическата пръчка, замахна с нея и точно до Хари, изневиделица се появи удобно меко кресло, тапицирано с кретон. Дъмбълдор седна, долепи връхчетата на дългите си пръсти и огледа над тях с вежливо любопитство Фъч. Притеснени, членовете на маги събора продължаваха да шушукат и да се суетят. Умълчаха се едва след като Фъч заговори отново. Добре, тогава, рече той и зарови и записките си. Добре. И така. Обвиненията. Ето. Издърпа от купчинката пред себе си пергаментов лист. Пое си дълбоко въздух и зачете. Към подсъдимия са отправени следните обвинения. Макар веднъж вече да е получил писмено предупреждение от Министерството на магията за подобно провинение, в 9 часа и 23 минути вечерта на 2 август той съвсем преднамерено и нарочно, с пълно съзнание за деянието си, е направил магия за покровител на място, населено с мъгъли, и то в присъствието на мъгъл, което представлява нарушение на параграф 3 от наредбата за целесъобразно ограничаване на магиосничеството от невръстни, приета през 1875 година, а също и на член 13 от Указа за секретност на Международната конфедерация на магиосниците. Ти ли си Хари Джеймс Потър с постоянен адрес Привид Драйв, номер 4, Флита Уингинг, графство Съри? Попита Фъч и го изгледа свирепо над пергамента. Да, потвърди момчето. Преди 3 години... получавал ли си от министерството официално предупреждение, за дето си приложил незаконна магия? Да, обаче... Въпреки това, вечерта на 2 август, измагьосал ли си покровител? Рече Фъч. Да, каза момчето, обаче... Макар и да си знаел, че докато не навършиш 17 години... ти е забранено да правиш магии извън училището. Да, обаче... Макар и да си знаел, че се намираш на място пълно с мъгъли. Да, но... И си бил с ясното съзнание, че съвсем наблизо е имало мъгъл. Да,
Ядоса се Хари. Обаче направих магията само защото бяхме... Магиосницата с монокъла отляво на Фъч го прекъсна с боботещ глас. И си измагьосал, истински покровител. Да, потвърди Хари, защото оформен видим покровител. Какъв покровител? Не я разбра момчето. Твоят покровител имаше ли си ясно очертани форми? В смисъл, че не е бил просто пара или дим? Да, отвърна Хари, и притеснен, и леко подразнен. Той е... Елен, винаги е Елен. Винаги ли? Избоботи мадам Боунс. И преди ли си измагьосвал покровител? Ами да, рече момчето. Правя го от година и нещо. И си на 15 години? Да, но... И си го освоил в училището? Да, професор Лупин ме научи, когато бях в трети курс, защото... Възхитително! Ахна мадам Боунс и го огледа от глава до пети. Истински покровител на тази възраст, направо достойно за възхищение. Някои от магиосниците край нея отново се разшушукаха. Други кимнаха, трети обаче се свъсиха и заклатиха глави. Тук не обсъждаме доколко възхитителна е направената магия, намеси се заядливо Фъч. Всъщност, колкото по-възхитителна е, толкова по-зле, при положение, че момчето я е направило пред очите на един мъгъл. Свъсените зашушукаха одобрително, но Хари щеше да си замълчи, ако не беше мазнишкото кимване на Пърси. Направих я заради дименторите, извика с цяло гърло той, преди някой пак да го е прекъснал. Очакваше всички да замърморят отново, ала тишината спуснала се този път бе по-тягостна и отпреди. Дементори ли? Попита след малко мадам Боунс и изви гъстите си вежди толкова високо, че монокълът и за малко да падне. Какви дементори, момче? Двама дементори, които изникнаха насред пресечката и се нахвърлиха върху мен и вратовчет ми. Аха! Възкликна пак Фъч и огледа с самодоволна ехидна усмивка членовете на маги събора, сякаш ги прикамваше и те да се позабавляват на шегата. Така, да, очаквах да чуем нещо подобно. Дементори в Литъл Уингинг, рече озадачена мадам Боунс. Нещо не разбирам. Нима, Амилия, попита я със същата подигравателна усмивка Фъч. Щом не разбираш, нека ти обясня. Момчето е мислило и решило, че от дименторите ще излезе чудесна история за първа страница на вестника. Браво! Мъгалите не могат да видят дименторите, нали, момче? Изключително удобно, браво! Искаш да ти повярваме на думите, просто така, без свидетели! Аз не лъжа, извика Хари и заглуши поредния изблик на шушукане. Бяха двама, зададоха се от двата края на уличката изневиделица. Стана тъмно и страшно студено, братовчет ми ги усети, а аз... Достатъчно! Почти извика Фъч с надменно изражение. Ще прощаваш, че прекъсвам тия безспорно добре наизустени измислици. Дъмбълдор се прокашля. Членовете на маги събора се умълчаха. Всъщност имаме свидетел, видял с очите си дименторите на уличката, оповести той. Освен Дъдли Дърсли, искам да кажа. Закръгленото лице на Фъч се смали, сякаш някой бе изпуснал въздуха от него. Той изгледа Дъмбълдор и после звит на човек, който се е поокопитил, заяви: Опасявам се, че нямаме време да слушаме врели некипели. Хайде да приключваме бързо! Ако не греша, обади се учтиво директорът, всъщност дори съм сигурен, че според Хартата на правата, приета от маги събора, обвиняемият има право да призове
в своя защита свидетели. Нали, мадам Боунс? И отдел охрана на магическия ред споделя това становище. Обърна се той към магиосницата с монокъла. Споделя го и то напълно, потвърди мадам Боунс. Добре, тогава, нервно рече Фъч. Къде е този свидетел? Свидетелка, уточни Дъмбълдор. Довел съм я със себе си. Чака отвън пред вратата да я... Не! Иди ти, Уизли! Ревна Фъч на Пърси, който тутък си скочи от мястото си и стича надолу по каменните стъпала между пейките на съдебните заседатели и без дори да поглежда към Дъмбълдор и Хари, профуча покрай тях. След миг се върна следван от госпожа Фиг. Тя изглеждаше оплашена и по-смахната от всякога. Хари си помисли, че поне е можела да смени тези топлинки. Дъмбълдор се изправи и преотстъпи креслото си на старицата, а за себе си измагьоса друго. Трите имена, провикна се Фъч, след като госпожа Фиг приседна плахо на крайчеца на футьойла. Арабела Дорин Фиг, пророни с разтреперан глас бабката. И коя по-точно сте вие? Попита отекчено и високомерно министърът. Живея в Литъл Уингинг, недалеч от Хари Потър, обясни госпожа Фиг. Освен Хари Потър в регистрите не се води друг магиосник или магиосница, които да живеят в Литъл Уингинг. Намеси се незабавно мадам Боунс. От доста време следим внимателно положението заради някои събития от миналото. Аз съм безмощна, поясни старицата. Така че не би трябвало да ме има в вашите регистри, нали? Безмощна ли? Възкликна Фъч и я огледа подозрително. Ще проверим това. Оставете при сътрудника ми, Уизли, подробни сведения за произхода си. Всъщност, дали безможните виждат дементорите? Добави той и погледна първо наляво, сетне и надясно. Виждаме ги и още как, възмути се госпожа Фиг. Фъч вдигна вежди и я измери с поглед. Добре, тогава, рече равнодушно. Да чуем какво ще ни разкажете. Към 9 вечерта на 2 август отидох да купя котешка храна от магазинчето в края на улица Глициния, изрече на часа госпожа Фиг, сякаш го беше научила наизуст. И чух от пресечката между площад Магнолия и улица Глициния някаква олелия. Приближих се към изхода на уличката и видях да тичат дементори. Да тичат ли? Повтори рязко мадам Боунс. Дементорите не тичат, те се плъзгат. Точно това исках да кажа. Поправи се старицата и по съсухрените й страни избиха розови петна. Плъзгат се, значи по уличката към, както ми се видя, две момчета. Как изглеждаха? Полюбопитства мадам Боунс и присви очи толкова силно, че ръбът на монокола се скри в платтай. Ами едното беше доста едро, другото слабичко. Не, не, спря я нетърпеливо мадам Боунс. Дементорите, опишете тях. А, дементорите ли? Възкликна бабката и червенината плъзна и по врата й. Бяха грамадни и заметнати с плащове. Хари усети как му призлява. Каквото и да кажеше госпожа Фиг, то му звучеше в най-добрия случай така, сякаш е видяла дементор някъде на картинка, а една картинка изобщо не можеше да предаде истината за тези същества.
призрачния начин, по който се придвижваха, като че висят на няколко сантиметра над земята, или смъртта на гнилоч, която излъчваха, или страховитото тракане, което издаваха, докато засмукваха въздуха наоколо. На втория ред седеше набит магьосник с черни рунтави мустаци, който се наведе и шушука нещо в ухото на съседката си, магьосница с бухлата коса. Тя се подсмихна и кимна. «Грамадни и с плащове», повтори хладно мадам Бонс, а Фъч и сумтя презрително. «А, такива ли били дементорите? Нещо друго?» «Ами да», продължи госпожа Фик. «Усетих ги, стана много студено, а имайте предвид, че беше гореща лятна вечер и почувствах как цялото щастие по белия свят изчезва и се сетих ужасни неща». Гласът ти потрепери и заглъхна. Мадам Боунс поразшири очи. Хари видя червени следи под веждата и там, където се беше впил моноколът. «И какво направиха дементорите?» попита тя и момчето усети прилив на надежда. «Погнаха мълчуганите», отвърна вече по-уверено и силно старицата, а червенината се отдръпна от лицето й. «Едното момче се препъна и падна, другото отстъпваше назад, мъчеше се да отблъсне дементора. Беше Хари. Опита на два пъти, но пусна само сребриста пара. На третия опит измагьоса покровител, който нападна първия дементор, а сетне, напътстван от Хари, отпади и втория, надвесил се над братовчет му. Ето това се случи», обобщи някак недодяла, но бабката. Мадам Боунс я изгледа мълком. Фъч, който дори не беше вдигнал очи към нея, ровеше из книжата пред себе си. Накрая се вторачи доста воинствено в госпожа Фик. «Това, значи, сте видели?» «Това се случи», повтори тя. «Добре тогава», отсече Фъч. «Свободна сте!» Старицата премести оплашен поглед от Фъч към Дъмбълдор, после стана от креслото и зататрузи нозе към вратата. Хари чу как тя се затваря с глух трясък подира й. «Свидетелката не беше особено убедителна», отбеляза високопарно Фъч. «Не бих казала», възрази с боботещия си глас мадам Боунс. «Жената със сигурност описа много точно въздействието при нападение на дементори, пък и не виждам защо ще твърди, че са били там, ако всъщност не са били». «Дементори! Да се разхождате и така! Измъгълско предградие и после случайно да се натъкнат на магьосник!» И сумтя Фъч. «Вероятността това да стане е изключително малка. Дори Багман не би се обзаложил, че...» «О, едва ли някой от нас смята, че дементорите са се оказали там по чисто съвпадение», подметна нехайно Дъмбълдор. Магьосницата, чието лице тънеше в мрак, се поразмърда от дясно на Фъч. Другите обаче продължиха да седят като вкаменени и да мълчат. «Какво намеквате?» попита ледено Фъч. «Не намеквам нищо, просто смятам, че някой е изпратил дементорите там», отвърна Дъмбълдор. «Ако някой наистина е наредил на двама дементори да се разхождат и с Литъл Уингинг, заповедта все щеше да се пази при нас», повиши Том Фъч. «Не и ако напоследък дементорите се подчиняват на заповедите на някого
извън Министерството на магията, възрази спокойно Дъмбълдор. Вече ви изложих, Корнелиус, становището си по въпроса. Точно така изложихте го, озъби се Фъч. Но аз, Дъмбълдор, нямам никакви основания да смятам, че това становище е нещо повече от измишльотини. Дементорите си стоят в Азкабан и правят каквото им наредим. В такъв случай, продължи Дъмбълдор тихо, но ясно, трябва да се запитаме защо някой от Министерството е изпратил на 2 август двама дементори на онази уличка. В гробовното мълчание, с което бяха посрещнати тези думи, магьосницата отдясно на Фъч се понаведе напред и Хари я видя за пръв път. Заприлича му на голяма белезникава жаба. Беше тантуреста, с повехнало валчесто лице, почти без врата като Войчо Върнан, и имаше много широка увиснала уста. Очите й бяха големи, топчести и леко изпъкнали. Дори черната кадифена панделка, кацнала върху късата и къдрава коса, наподобяваше едра муха, която жената се кани да прилапа с дългия си лепкав език. Председателят на съдебния състав предоставя думата на Долорес Джейн Умбридж, първи заместник министър на магията, оповести Фъч. Магьосницата заговори с трептящ, писклив момичешки гласец, от който Хари се стъписа. Беше очаквала едва ли не тя да изквака. Със сигурност съм ви разбрала погрешно, професор Дъмбълдор, рече тя с превзета усмивка. Обаче ококорените и кръгли очи си останаха все така студени. Колко неразумно от моя страна, ала за хилядна от мига ми се стори, че намеквате как не друг, а Министерството на магията е заповядало да бъде нападнато едно момче. Изкиска се със звънливо глъсче, от което Хари настръхна целият. Още няколко от членовете на маги събора се засмяха заедно с нея. Бе ясно като бял ден, че изобщо не им е до смях. Ако е вярно, че дементорите се подчиняват единствено на заповедите на Министерството на магията, ако е вярно и че преди седмица двама дементори са нападнали Хари и братовчет му, излиза, че именно някой в Министерството се е разпоредил за това нападение. Обясни любезно Дъмбълдор. Да, възможно е въпросните двама дементори вече да не се подчиняват на Министерството. Няма дементори, които не се подчиняват на Министерството! Сопна се Фъч, почервенял като домат. Дъмбълдор понаклони глава. В такъв случай не се и съмнявам, че Министерството ще проведе цялостно разследване и ще установи защо двама дементори са се отдалечили толкова много от Азкабан и защо са нападнали без разрешение. Не вие, Дъмбълдор, решавате какво да прави или да не прави Министерството. Сряза го Фъч, вече придобил цикламен оттенък, с какъвто би се гордял и Войчо Върнан. Разбира се, че не аз решавам, рече сговорчиво директорът. Просто изразявам увереността си, че няма да оставите случая неизяснен. Той се извърна към мадам Боунс, която намести монокъла и понавъсена също го погледна. Нека напомня на всички,
че поведението на тези дементори, ако те не са родени от развихреното въображение на момчето, не е предмет на това заседание, подвикна Фъч. Събрали сме се тук, за да разгледаме нарушенията на наредбата за целесъобразно ограничаване на магиосничеството от невръстни, извършени от Хари Потър. Разбира се, че сме се събрали точно за това. Съгласи се Дъмбълдор. Но присъствието на дементори в онази уличка има пряка връзка със случая. В член 7 от наредбата се казва, че магия може да се прави и пред мъгъли при извънредни обстоятелства, и тези обстоятелства включват ситуации, когато на опасност е изложен животът на магиосника или магиосниците, а също на мъгалите присъствали по време на... Хиляди благодарности! Знаем какво гласи член 7! Израмжа Фъч. Разбира се, че знаете. Отвърна вежливо Дъмбълдор. Значи сме на едно мнение, че магията за покровител, използвана от Хари в този случай, се вмества напълно в извънредните обстоятелства, описани в този член. Да, ако е имало дементори, в което не вярвам. Чухте го от очевидка. Прекъсна го Дъмбълдор, щом не вярвате в нейната добросъвестност. Призовете я отново и я разпитайте още веднъж. Сигурен съм, че тя няма да има нищо против. Аз няма да... Кипна Фъчи и взе да прехвърля книжата пред себе си. Аз държа да приключим още днес, Дъмбълдор! Едва ли възразявате да изслушате още веднъж свидетелката? Не го ли сторите нищо чудно да допуснете тежка съдебна грешка? Отбеляза Дъмбълдор. Тежка съдебна грешка! Дрън, дрън! Изкрещя колкото му глас държи Фъч. Да сте си правили някога труд да преброите небивалиците, които този хлапак разправя, колкото да прикрие крещящите случаи на злоупотреба с магии извън училището. Сигурно сте забравили хвърковатата магия, която приложи преди 3 години. Не я направих аз, направи я едно домашно духче, обади се Хари. Ето на! Ревна Фъч и Зара комаха театрално по посока на момчето. Домашно духче в мъгълска къща, как не? Въпросното домашно духче в момента работи в училище Хогвартс. Напомни Дъмбълдор. Стига да кажете, мога веднага да го призова за свидетел. Аз нямам излишно време да слушам някакви си домашни духчета, пък и не е само това. А кой издолеля си като балон? Изрева Фъч и заблъска с песник по писалището отпред, при което прекатури една мастилница. Тогава вие великодушно не предявихте обвинение, защото предполагам, сте наясно, че и най-добрите магиосници не винаги са в състояние да сдържат чувствата си. Припомни спокойно Дъмбълдор, докато Фъч се опитваше да почисти мастилото, оплискало записките му. А още дори не съм отворил и дума за онова, дето го върши в училището. Министерството няма право да наказва ученици от Хогвартс за училищни провинения за това поведението на Хари там. Няма никакво отношение към разглеждания въпрос. Рече все така любезно Дъмбълдор. Ала този път от гласа му лъхаше хлад. Ха, така значи, каза Фъч. Не ни влиза в работата какво прави в училището. Така ли смятате?
Министерството няма право да изключва ученици от Хогвартс, както ви напомних и вечерта на 2 август. Отвърна другият мъж. Нито има право да иззема магически пръчки, докато не докаже убедително обвиненията. Напомних ви и това същата онази вечер на 2 август. В достойната ви за уважение при пряност да отстоявате законността, явно сам нарушавате някои закони, съвсем неволно, разбира се. Законите могат да бъдат променени, разфуча се Фъдж. Разбира се, че могат, поклони пак глава Дъмбълдор. А вие, Корнелиус, със сигурност правите доста промени. Откакто преди няколко седмици бях помолен да напусна маги събора, вече сте започнали да насрочвате процеси с пълен съдебен състав заради някаква си магия, направена от невръстен. Неколцина от магиосниците се размърдаха притеснени на местата си. Фъдж стана още по-морав. Затова пък жабестата магиосница отдясно само изгледа с безизразно лице Дъмбълдор. Доколкото ми е известно, продължи той, все още не е приет закон, според който задачата на маги събора е да наказва Хари за всяка магия, която някога е правил. Беше обвинен в конкретно нарушение и се защити. Сега единственото, което можем да сторим и той, и аз, е да чуем вашата присъда. Дъмбълдор отново долепи връхчетата на пръстите си и не каза нищо повече. Фъдж се вторачи в него, очевидно в бесен. Хари се извърна настрани към Дъмбълдор, за да почерпи увереност. Съвсем не беше сигурен, че директорът на училището е трябвало да приканя съда да се произнесе. Ала и този път Дъмбълдор сякаш и не забеляза, че момчето се опитва да привлече вниманието му. Продължи да гледа пейките отпред, където всички членове на маги събора разговаряха и спореха оживено през шепот. Хари заби поглед в краката си. Сърцето му се бе издуло до пръсване и бумтеше ли бумтеше в гърдите му. Беше очаквал заседанието да продължи по-дълго. Съвсем не беше сигурен, че е направил добро впечатление. Всъщност, не бе казал достатъчно. Съжали, че не е обяснил по-подробно за дементорите. Как се е препънал и те за малко да целунат и него и Дъдли. На два пъти погледна Фъдж и понечи да отвори остала. Сърцето му се бе оголемило толкова, че му пречеше да диша. И двата пъти той само си пое дълбоко дъх и пак впери очи в обувките си. Сетне, шушукането заглъхна. На Хари му се искаше да погледне съдиите, но установи, че е къде-къде по-лесно да изучава връзките на обувките си. Кой е за оправдателна присъда? Избоботи мадам Бонс. Хари отметна рязко глава. Доста от съдиите бяха вдигнали ръце. Повече от половината. Той задиша много бързо и се опита да ги преброи, ала мадам Бонс го изпревари. Кой е за осъдителна присъда? Фъдж вдигна ръка. Последваха го още 5-6 души, сред които и магиосницата отдясно, и мустакаткото, и жената с бухлатата коса на втория ред. Министърът ги огледа един по един, така сякаш нещо много голямо му е заседнало на гърлото. А после свали ръка. Пое си два пъти дълбоко въздух и каза с глас разтреперан от сподавената ярост. Добре! Много! Добре, оправдан по всички обвинения. Чудесно, възкликна бодро Дъмбълдор и скочи на крака, след което извади магическата пръчка, замахна с нея и двете меки кресла изчезнаха като дим. Е,
трябва да вървя. Довиждане. И без да погледне дори един единствен път, Хари изхвърча от подземието.